цените на плодовете и зеленчуците, както и на всички останали храни, се качиха значително в последните месеци, а държавата пое твърд курс към това да овладее ситуацията. Възможно ли е? Ще говорим сега с председателя на Българския фермерски съюз Георги Стоянов. Здравейте и добре дошъл. Чухте преди малко доцент Йоцов от икономическа гледна точка какво каза за инфлацията. Вие имате ли обяснение? Какво става с цените и това, което всеки от нас потребителите вижда в магазините? Първо благодаря за поканата. Да, определено последно време се забелязва покачване на цените и най-вече на продукти, които са произведени или са земеделски такива продукти. И в тази връзка доста често полемиката отива към самите производители. Едва ли не те са тези хората, които повишават цените на произведените от тях продукти, но истината е някъде на друго място. Къде? Истината е на друго място. Къде? В интерес на истината, в сегашния момент млекопроизводителите, животновъди такива, от последния месец имат проблем с изкупната цена. Тоест, цената вече пада под лев на по 90 стотинки, 80, 85 стотинки. Така, но тази в магазините върви е нагоре. Да, факт. Цените нагоре вървят в търговски вериги. Добре, вашето обяснение какво е? Как става така, че ето вие казвате литър мляко при производителя е под лев, в магазина е над 3? Вашето обяснение какво е? Ами да кажем, че обяснението е трудно, но на база разговорите с всички фермери, даже преди началото на това предаване, допълнително направихме събеседване с голяма част от тях почти цялата страна. Коментарите са, че изкупната цена, на която им се дава, е такава. Даже някаква част от самите ферми са предупредени да се търсят начин за реализация на своята продукция. Какво значи това? Как да търсят начин да я реализират? Ако едрите млекопреработватели не изкупуват млякото, къде да го реализират? Ами изглежда има внос, който е на доста по-атрактивна цена, която се представя заместител. Това ли натиска мляко тогава млекопроизводителите в България да продават на по-ниски цени? Това ли е фактора? Имат възможност, имат алтернатива изглежда, която на този етап официално не ни е обявена по никакъв начин. И Български фермерски съюз алармираме и сме в течение. Даже това беше една от темите, които снощи на организираното така да се каже от Асоциацията на земеделски производители в България, на него присъстваше министър Гечев. Той самия каза, че е разпоредил в последните няколко дена да има проверки по магазинната мрежа, по преработватели, за да се установи къде точно е разковничето на това повишение. Дали е в причината на търговските вериги, които винаги са били цел на необосновано повишаване на цените, дали са в самите преработватели. Ние като фермерски съюз просто събираме информация. Казвате от земеделците, от преработвателите. Казвате ли, че търговските вериги са тези, които работят с най-голямата наценка? Ами към излязлата към момента информация, при тях изглежда най-голям маржа. Но тук вече би трябвало официалните органи да се произнесат. А тогава преработвателите? И те ли работят с малък марж? Към настоящия момент просто сметка показва, че примерно кашкавал излиза от мандра между 16 и 17 лева. Най-вероятно тук много ще ме укорят. Но на много малко места може да видим вече цена под 30 лева в магазинната мрежа. Добре, не, аз пак ви питам, какво е вашето обяснение? Къде се подрежда в тази верига тази двойна цена? При млякото даже тройна, при яйцата не знам колко е вече. Ами то вече при всички земеделски продукти се забелязва нещо подобно. Но факт е, че самите земеделски производители не са тези хората, които дигат цените или те са, които... По вашите думите даже вървят надолу. Абсолютно, да. Това е факт, който се наблюдава към настоящия момент, който е предпоставка на затваряне на ферми. Те хората вече работят по себестойност. Всеки един нормален бизнес не може до безкрай да работи на такива цели. Не случайно се търсят варианти. Така че тук и аз не знам кой е виновен. Трябва, може би, съответното правителство, нашето сегашния момент, да вземат нужните мерки. Които да какви са според вас? Какво може да се направи? Ние сме пазарно ориентирана държава, икономика, така че ако имаме някакъв начин на внос на стоки от Украина, аз съм далече от това да не симпатизирам на народа на Украина, виждате колко е сложна ситуацията, но тези зелени коридори, начина по който тази продукция влиза в България,
подронва, така да се каже, и минималния български пазар, който ние имаме на произвеждането на стока. Има, то не само стока от Украина влиза в България. Ами така е, но ако евентуално това е причината, нека съответните органи да го проверят. Вие имате ли, за как да кажа, свои основания да твърдите, че вноса на украинска стока е един от важните фактори, които са причина да се налага производителите да предлагат... Коментари от нашите фермери коментират, че на 36-7 цента на рампа им се докарва продукция. Мляко ли? Но тя не е произведена от нашите фермери. Мляко ли е това? Да. 36-7 стотинки, това са колко? 70 стотинки на литър ли? Да, грубо. Спрямо цената, която българските производители дават? Ами за последния месец цената вече е под лев. Под лев. Значи говорим цена на изкупуване на 90 стотинки, 80-85. Коментарът днес, който имаше между... така направихме един мониторинг бърз. Малките преработватели, т.е. животновъди, които произвеждат между тон 2, те при тях даже цената е към 80 стотинки на литър. И това е на загуба? И работят на загуба? Да. Значи те няма да оцелеят дълго? Няма други алтернативи. Този бизнес е специфичен. Има хора, които през последните години се преструктурираха бизнеса, ориентираха се, да кажем, от сектор животновъдство в други посоки, защото, нали, да кажем, там е по-рентабилно, по-успешно, могат да се използват различни иновации, но трябва да вземем по внимание някакъв такъв поминък, който е специфичен. Специфичен за район, специфичен за хората, които го правят. Аз така, не че знам колко може да се говори тук за специфичен поминък, като гледам и каква зима изкарахме, доста топла и почти суха. Си мисля каква ще е продукцията и на производителите на плодове и зеленчуци тази година. И на зърнопроизводителите също. Ами, вижте, към настоящия момент, да, беше много притеснителен момент за есениците. С това топло време, сушево време като цяло, което много малко колеги биха се похвалили с някакви локални дъждове, като необходима влага. В последно време имаше малко дъждове, които дараха възможност и надежда, че има шанс да се изкара продукцията, но самото топло време не се знае. Може да има предпоставки за зима, застудяване, измръзване на продукция, да подлъжи дръвчетата. Така че сме на такъв период в годината, в който е трудно да се прогнозира дали ще имаме успешна продукция или не. Рано да си кажа. Това, което влиза от Украина, искам да ви върна пак на тази тема. Всъщност, смятате ли, че има достатъчно добър контрол? Държавата знае какво влиза и като количество, и като качество. И то отговаря на тия европейски изисквания. Не мога да ви кажа дали държавата знае, най-вероятно може би знае. Но ако ама питате, допускате, че може да не знае ли? Казвам, че ние не знаем. Не знаем за такъв механизъм или не знаем за начин, по който да получим тази информация. Какво влиза, на какво качество. Вижте, истината е такава. Ние сме част от Европейския съюз. Украина е трета държава. Малко ли много, при нас има много сериозни регламентации, които ние сме длъжни да ги спазваме. Да, особено те въжат за Турция, въжат за всички, за Македония продукти. И така. А пък вече вносната стока, която по някакъв начин влиза в България, дали и на какво е подложена, лично да ви кажа, не мога да ви кажа. Не знам. Но това мисля, че е редно да се обяви и да се знае. Имате съмнение за контрола? Така усещам, че мислите. Просто не знам. Щом не знаете вие, значи... Не искам да изпадаме в крайности на съмнения. Добре, как виждате, че ще продължи всичко това с ниските изкупни цени и с този голям марш, който води до двойно, тройно по-високи цени накрая в магазините? Аз съм далеч от мисълта да кажа кой според мен слага най-голяма наценка. Вие сте човека, който е вътре в бранша. Но според вас как ще продължи това? Ако твърдите, че вносната суровина е много по-евтина от тази, която нашите производители вадят, то тогава това ги пласка към фалит, към затваряне, което и вие сам казвате. Всъщност, че да, вече едно много, е сигурно, че в така развилата се ситуация през последната година, определен начин на живот и начина на работа стана много по-различен. Нарушиха се много търговски вериги. Вериги, които допреди никой не се е съмнявал, че по някакъв начин ще бъдат променени. Но
ако няма някаква помощ в посока земеделие и агросектор допълнително, определено това ще бъде свързано и с съответните фалити. Не случайно Европа гледа на агросектора, на сектор, който е необходимо да бъде субсидиран и подпомаган напрекъснато. Да, той си минава през своите катарзиси, но все пак това е сектор, който осигурява продоволствието. Добре, дайте да го кажем така. Какво трябва да направи според вас държавата? Повече субсидии за сектора или някакви други контролиращи мерки и механизми? Държавата просто трябва да почне да слуша повече бранша. Не го ли чува но сега? Но този етап на бранша, за да може да бъде чуваем, трябва да можем да ние в бранша да се научим да си говорим помежду си, да се сплотяваме, да се подкрепим, без оглед на това дали си животновът, зърнопроизводител или с някакъв вид друг дейност се занимаваш. Просто трябва да последваме опита в другите европейски държави, да се партнираме, кооперираме. По този начин, без значение кой е на власт, нали, да има съответната чуваемост, разпознаваемост и да не се чуват нашите проблеми. Така че, да, ако държавата има механизми, по които това нещо би могло да се случи, за да има правилната информация от бранша, все пак браншови представените организации, те са моста между производители, преработвателна промишленост и държавата, както и в едната, така и в другата посока. Трябва да засилим този диалог определено. Но само с диалог ще стане ли или искате от държавата и по-силни механизми през субсидии? Считам, че винаги е добре дошло да има допълнително подпомагане, което да бъде по такъв начин направено, че да отговори на реалните нужди. Искам да излезем от тази полемика, която някой път, нали, се говори за 2 лева на бройка животно, лев на декар. Трябва да застанем за обща позиция за утрешния ден какво ще се случи. Дали ще бъдем на пазара, дали ще можем да извършим тази дейност. Да знаем, примерно, след една седмица какъв бизнес, дали сме устойчиви, дали сме конкурентни. Ама вие така, говорите говоря за... вече за нещо повече. Някак по-дългосрочно ми изглежда това като развитие. Ами да, естествено, ние в днескашния ден ковем това, което се случва за бъдеще. Но пък за такива кризисни ситуации, като сегашната, определено трябва да се действа форс-мажорно. Убеден съм в това. Притеснени ли сте за бъдещето тогава? Аз съм положително настроен човек. Вярвам в по-доброто, но виждайки каква е реалността в момента, вярвам, че още имаме малко време да направим каквото е необходимо, но трябва всички заедно и държавата наистина трябва да впрегне целия си ресурс, за да сложи на първо място малко българските интереси на нашите производители и на хората, които се трудят. Защото в труден период живеем и работим. Имаше такъв период, господин Стоянов. По време на COVID българската продукция беше изложена в едни специални витрини. Спомняте си. Това даде ли резултат? Ами вижте, в последната една година, откакто е създаден Български фермерски съюз, защото ние имаме една годинка, откакто сме създадени, определено се видя, че търговските вериги започнаха да обръщат малко по-специално внимание на българския производител, да му се отделя нужното внимание, по което да се предоставя стоката, да се вижда. Да, има още много какво да се желая в тази посока. Има поети някакви инициативи, конкретни за създаване механизъм за взаимовръзка между земеделци и търговски вериги под егидата на Министерството на земеделието. Но аз считам, че тук вече трябва, може би, да има правителство съответния мандат да води политики, защото все пак сегашното правителство има да друга функция. Да изглеждат нещата по-устойчиво. Но се налага да гасят пожари. И да, и наистина, ние искаме много от тях, защото няма от кой друг. Да, защото няма парламент. Да видим доколко служебното правителство с заявката, която даде за опит за регулация на това, което се случва на пазара и проверките, които започват, до какво ще доведе. Благодаря ви за участието. Така завършва и предаването днес. Останете с нашата програма, за да видите прогнозата за времето. Веднага след това знаете са и централните новини.